Здравейте с представянето на поредният нов автомобил на нашия пазар. Става дума за новата генерация Peugeot 3008 и то електрическия вариант на този модел, който със сигурност предизвиква изключително голям интерес. Предходната, втора генерация на 3008, Peugeot успя да продаде над 1 милион 300 хиляди автомобила на 130 пазара по света. Успеха беше наистина забележителен. Тази генерация и специално електрическите версии трябва да надминат тези постижения и те отговарят на изискванията, които съвременния пазар има към един подобен продукт. Новото Peugeot има действително точно тези характеристики, към които са ориентирани в момента клиентите на пазара, особено в Европа, където от модела всъщност бяха продадени над 1 милион бройки. Има изключително модерен дизайн, в който се откриват характерните елементи за марката, но те имат едно ново развитие, един нов прочит. Примерно, пикселизираната решетка е с едно по-различно оформление, даващо допълнително солидност на автомобила. Дължината е 4 метра и 45 см. Широчината е малко под 2 метра, височината е 1,65. Класически, модерен, SUV силует. Говорим за един семейен автомобил и скосяването на задната част на карусерията започва всъщност след линията на главите на пътниците на задната седалка, за да може да бъде осигурено достатъчно пространство за тях, достатъчен комфорт при пътуване. Иначе силуета, характерните за Peugeot елементи, като ноктите на лъва, така повдигнатите калници с допълнителни арки, които да придават едно SUV излъчване, също са на лице. Джантите са специално проектирани, 19-20 инчови джанти, които имат една особена стилистика от една страна и от друга страна добавят ефективност към работата на особено електрическата версия, към която интересът наистина е много голям. Модерният SUV силует се подчертава от светлините, които в цялата гама говорим за LED светлини, но специално в топ версията GT, каквато и ние имаме за тест в днешния ден, говорим за пикселизирана LED технология, която дава една възможност за адаптиране на светлините лъчи спрямо ситуацията на пътя, спрямо автомобилите, които идват срещу нас, спрямо тъмнината и всичко останало, което наистина вече говори за тези нови технологични елементи, за които ще стане дума малко по-късно. Лично аз съм много впечатлен от начина по който са оформени вратите и изключително чистата, елегантна линия, която са създали дизайнерите, покривайки уплътненията, които свързват самата врата с прозорците. Така се създава една допълнителна елегантност и в някаква степен солидност на цялата форма. Тъй като говорим за един наистина модерен, подчертано ефективен продукт, трябва да споменем факта, че в неговата визия дори се откриват важни елементи, които способстват за намаляване на челното му съпротивление, респективно за по-добрата ефективност, 0,28 е коефициента на челно съпротивление. Има елементи, които оформят въздуха така, че проникването в него да стане по-лесно, като примерно тези свързани с спойлера на задното крило. Общия силует като цяло, оформлението на пода, също е с много важна функция от гледна точка на създаването на по-малко вихри. Иначе като обща компоновка, като обща конфигурация, това наистина е един модерен съвременен автомобил, удобен за пътувания и на дълъг път, въпреки че говорим за електрически версии, но ще стане дума за начина по който работи новото Peugeot 3008 в електрическите варианти. Възможността за пренасене на различен багаж е с така един доста добър обем на стандартното разположение на багажника, 520 литра, които разбира се могат да бъдат увеличени с трансформации на салона. Когато казвам, че новото Peugeot 3008 е автомобил от нова генерация, може би външно, въпреки всичко, това не личи, но чисто технологично,
Това е модел, който е построен на напълно нова платформа, върху която ще бъдат направени доста голям брой различни автомобили в цялата група Stellantis. Една платформа, която дава възможности за изграждане на коли с различен обем, с различна големина, с различни възможности. Но специално при 3008 изграждането на електрическите версии е направено в два варианта. Автомобилите са само с предно задвижване, както и с задвижване на четирите колела. Ние имаме за тест, разбира се, класическата версия с предно задвижване, с електрически двигател и инвертор, които са разположени в предната част на колата и напълно нов синхронен електродвигател, чиято мощност е 210 конски сили. По време на нашето пътуване ще следим внимателно работата на цялата електрическа система и всичко останало, но тук е мястото да споменем факта, че гамата разполага с два типа батерия, с две различни батерии, 73 кВт-часа, какъвто е нашия случай, и 98 кВт-часа. Като двете батерии имат различна електрохимия, имат различни електролити и по-голямата батерия с нашия двигател и с така една добавена мощност, т.е. реално с 230 конски сили, може да направи пробег с едно зареждане от 700 км. В класическия вариант, който тестваме в днешния ден, пробега е 525 км, което също съвсем не е малко с едно зареждане на електрическата батерия. Версиите с задвижване на 4-те колела, с системна мощност от 320 конски сили и към въртящия момент 343 Нм, какъвто е нашия вариант, се добавят още 120 Нм от работата на двигателя, който е разположен в задната част на автомобилите 4x4. Точно тази универсалност на новата платформа позволява да се изградят два на практика близки, но все пак различни варианта на този автомобил. И трябва да се отбележи също така факта, че примерно има разлика и в окачването. Окачването при нашата версия е с града, докато при вариантите 4x4 говорим за многозвенно окачване, което е съвсем разбираемо предвид наличието на двигател и в задната част на колата. Това са двете електрически версии. Освен тях, Peugeot предложи новия 3008 с два също хибридни, но по-скоро близки до класическата ни представа за бензинови двигатели. Единият е mild hybrid, 1.2 трицилиндров двигател, 136 конски сили, това е базовата версия на автомобила. И един plug-in hybrid, който очакваме да се появи съвсем скоро, който също е с едни много интересни и запомнящи си впечатляващи параметри. Мощността на plug-in хибридната версия е 195 конски сили, така че се покрива един доста сериозен диапазон. Реално при този модел от 136 до 360 конски сили, различни версии. И понеже говорим за богатството в гамата на новия 3008, трябва да споменем факта, че има сериозно разнообразие в цените на различните версии. Гамата започва с варианта 1,2 литра, с мекия хибрид 65 000, 358 000 лева. След това следва плъгин хибридната версия с цена 87 219 лева. И вариантите, които са с напълно електрическо задвижване, 210 конски сили, според нивото на оборудване, 99 691 лева. И топ версията, която ние имаме за тест в днешния ден, GT, с цена 106 777 лева. Със сигурност това, което прави най-силно впечатление при сядането вътре в автомобила, е напълно новият 21-инчов панел, екран, върху който в два клъстъра са обособени най-важните информации, които човек получава тогава, когато пътува. Непосредствено зад волана, разбира се, информацията свързана с скоростта, с пробега, може да бъде изведена и част от информацията на навигационната система. Аз обичам да следя енергийните потоци, а в дясно
е в момента поне сме разположили информацията за работата на климатичната система, защото е много горещо. Но това е мястото за панела, който дава информация за нашето движение, навигацията и всичко останало. Изключително елегантни са формите и детайлите, които са оформени по един много оригинален, много модерен начин, като непосредствено под основния 21-инчов панел е разположен върху един така също интересно оформен елемент от пиано лак и допълнителния панел, на който са изведени по желание на човека, който управлява автомобила, управлението на най-важни функции. Те могат да бъдат променени, могат да бъдат увеличени, могат да се променят с движение на ръката и по този начин управлението на всичко да стане много лесно. Централният панел е много оригинално оформен, като бумеранг, с изнесени също върху него, върху една елегантна пиано-лак линия на функциите, които позволяват увеличаване и намаляване на звука на уредбата, която е фокал, също така включването на габаритните светлини и промяната на режима на движение според желанието ни в момента. А говоряки за режимите на работа, не бива да се пропуска факта, че все пак 3008 е един SUV автомобил и кросовър, който има известни възможности за движение извън пътя. Затова в нормален режим автомобилът би могъл да бъде поставен в условията на работа при движение върху пясък, върху сняг, върху кал и също така има контрол при спускане по наклон. Оригиналното оформление на централната конзола е свързано с създаването реално на повърхнини на две нива, като в горното ниво бихме могли да поставим телефона за зареждане, разбира се, а отдолу има една много интересно направена скрита жабка, която е непосредствено пред къпхолдерите. Зад тях пък е другото пространство за поставяне на важни предмети. Интересно е също така самия избор на материали и тяхното оформление в салона на 3008. Говорим за наистина авангардни, екологични материали, свързани с преработването на някакви вече използвани в живота на света суровини. И не бих искал да пропусна вулана, който отново е сравнително малък, но с нови тактилни прибори за управление. Мултифункционален вулан, но с едно по-модерно, по-приятно като начин на използване, управление на отделните функции. Трябва да се отбележи факта, че всъщност Peugeot опростиха нивата на оборудване до две, Allure и GT. Така клиентите по-лесно могат да се ориентират в избраната версия и всичко, което тя предлага, и двете са наистина доста богати. Говорим наистина за един много авангардно, много модерно изграден автомобил и много силно впечатление прави алуминиевите панели, които започват от вратите, преминават през централната част на таблото, които могат да бъдат осветени в 8 различни тона на амбиантното осветление и придават различна, как да кажа, различно излъчване, различна атмосфера вътре в салона. Не бива да бъде пропускан, разбира се, стъкления покрив с електрическо управление на шторите и създаването на една наистина комфортна атмосфера. Комфортната атмосфера е абсолютно пряко свързана с пътното поведение на 3008. Автомобилът е съмнително тежък заради наличието на доста сериозните батерии, които са разположени в пода, които обаче създават една допълнителна стабилност. Самото окачване не е типично френско, не е твърде меко, не е обаче прекалено грубо, така че пътуването е много приятно, спокойно, 210 конски сили съвсем не са малка мощност при над 340 Нм въртящ момент. Има всички характеристики за един електрически автомобил, отличен демараж, добри моменти при излизане от завоите, добър контрол като цяло, абсолютно пряка връзка между вулана и гумите. Така че резонен автомобил с тези характеристики, които има в момента. Разбира се,
при различните режими на работа. Има различен пробег, има и различен характер. При това характера на 3008 е доста различен във всеки един от трите режима. Говорим за класическите варианти. Еко, нормален и спортен. При спортен режим колата, разбира се, има много по рязка и агресивна реакция. Намалява се пробега от над 500 км, но желанието на човека зад вулана е онова, което може да управлява по един или по друг начин пътното поведение и естествено продължителността на движение с едно зареждане. Казвам зареждане и трябва да бъде отбелязан също така факта, че не само заради платформата, просто самото изграждане на цялата електрическа система е свързано с търсенето на максимална ефективност. Термопомпа, например, добавя при така намирането на по-малък разход на енергия и създаването на комфортен начин на пътуване. При изграждането на този автомобил е използвана 400 волтова електрическа система, а самите батерии, то батерията с която ние разполагаме 73 кВт часа, е в състояние в рамките на 30 минути да бъде заредена от 20 на 80%, разбира се, на мощна зарядна станция 160 кВт. Зад спортния вулан има разположени нови планки, които обаче не управляват трансмисията така, както сме свикнали при голяма част от останалите автомобили. А това са планките, с които се управляват трите режима на рекуперация, като имаме нисък, среден и висок режим и усезаемо при работата в високия режим автомобилът започва да работи по съвсем различен начин при спиране, дори при връщане на педала на газа, за да може да бъде наистина върната към батериите много голямо количество енергия. Просто и при тези режими също има една чувствителна разлика в работата на автомобила, който мен лично ме впечатлява. И понеже говорим за това, че автомобилът наистина е модерен и много добре обзаведен, плюс всички системи за свързаност и безопасност, трябва да бъде отбелязан факта, например, че би могъл да бъде поръчен с система за следене качеството на въздуха, който влиза в купето, евентуално с пречистването му и всичко останало. Важно е също така, че седалките са разработени в така доста пряка връзка с партньорите от Opel, с които те вече са в една група. Удобрени са от Германския институт за гръбначни изследвания, изкривявания, заболявания и всичко останало. И също така разполагат с обдухване, тъй като навън е много топло, това е много приятно, подгряване, вулана в GT версията също е с функция подгряване и задните седалки също са с подобни възможности тогава, когато бъде поръчано високото ниво на оборудване. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube. Също така, споделете мнението си дали харесвате новата дизайнерска линия, която Peugeot налага. И до скоро! Благодаря за вниманието!